9 от 10 играчи обожават следващата ни игра. 10-я не го бяхме вързали както трябва и успя да избяга за това. Време е за играта с най-широката усмивка, а именно усмивката на заболекара. Нека време да заповядат Алекс и Фънки. Алекс, Фънки, заповядате. Ужас. Точно това най-се страхува. Стига да, Алекс. Окей. Правилата, скъпи мои, са прости та прости. Господин Ковачев, Алекс трябва да каже изречението, което аз ще й покажа. Има рефлукс. Но след като сложи нещо в устата си. Значи слага нещо в устата си и казва едно изречение, а вие го познавате. Как може? Защо на мен? Доктор Гоцева, заповядайте. Ма ти трябва да познаваш, няма да си с нещо в устата. Ти няма да си в устата. Доктор Гоцева, заповядайте. Аплодисмент с доктор Гоцева. Аз няма да позная. Ще познаеш? Знаеш какво? Да. Предполагай много пъти. Ще предполагаш. Ще предполагаш. Не е страшно, Фънки. Не е страшно. Виждам, че тих ужас в очите ти. Благодаря, доктор госпожо Гоцева, ще я кажа. Алекс. Така, Алекс. И така Значи Фанкар, казвам на Алекс израз. Тя го повтаря, трябва да го познаеш. Ама аз няма да го чуя, нали? Няма да го чуеш. Няма да го чуеш. Така, не се обръщай, защото... Не се... Я да видя. Не, това ми идва в повече. Такива съм ги виждал някъде. А как реглъщане? А? Как реглъщаш? Не, отделяш. Само отделяш. Това е шампионска лига. Хубава ли съм? Окей. Твоята задача, Фанкар, е да познаеш какво ти казва Алекс. Разбра ли го? Коце, гледай сега. Израза отзад, аз ще го и покажа. Нека да вие трябваше зрители, колеги, ти не се обръщаш. Айде. Пенсиониран. Пенсиониран. Кажи го, Да, какво е? Какво е? Пенсиониран. Да, хубаво. По-назад. Халячо. Халячо. Палячо. Да. Вие много си добър, бе, да. Се хусна. Хусна се. Хусна. Само. Се хлъзна. Не. Хусна. Как? Още веднъж. Хусна. Пенсиониран палячо се хрусна. Не. Хусна. Хусна. Се хлъзна. Пенсиониран халячо се. Свърни го. Доктор Гоцева, чакай, да сме стерилни. Доктор Гоцева, дай си друго, че Алекс ги плюе нещата. Извинявай, веднага стерилни сме. Да видиш. Ма Алекс изхвърля чуждите. Фънки, не се обръщай, приятелю. До тук е много хубаво. Само зацикли на... Значи хубаво го служете, доктор Гоцева, защото тя много така артикулира добре. Благодаря ви. Дай пак от начало. Пенсиониран халячо се хусна по едисания паркет. Да, не. Пенсиониран палячо се плъзна по боядисания паркет. Не. Още малко. Хусна. Пенсиониран халячо се хусна. Се блъсна. Се Усна се. Огне, някакси. лъсна се. Лъсна и му се видя. Усна. Хлъзна. Се. Плъзна. Пенсиониран халячо се... Да. Се тръсна. Тръсна ли се? Хусна се. Е така се. Усна. Се плъзна се. Плъзна. Близо си, ма не е това. Хусна. Се пръсна. Се падна. Ужасно е. Изброя думи. Се хусна по едисан паркет. Се... Кажи го, бе. Кажи го, че им другия кажи, бе, ти тай вече. Шлъзна. Не. Не мога. Хусна. Фъсна. Пак падна. Пак, това не е Доктор честно. Гоцева, дайте. Ма не мога, то не мога да се каже тая буква, стига. бе. Да. Се пусна по боядисания парапет. Не мога да кажа, не мога да Пенсиониран кажа. палячо се пусна оттам. Се пусна по боядисания паркет. Знаех си, че няма да познаем. Аплодисменти за Фънки и за Алекс Раева. Не мога. Алекс, Пусна не съжалявам. мога да се каже. Свършихме. Доста употреби. Доста се пъчна.
Няма ли го слагаш, Какво? не останаха ченета, бе. Не останаха. Казвам ви, тази много игра няма гадно. да ми омръзне. Затова нека през заболекара да заповядат Калки и Софи. Добре, аз няма да си слагам такова на зъби. Аз ще познавам, ай. Сега ще видим. Не знам. Така, Калките си заболекар и сигурно си слагал доста такива решители. Така се случва, да. Сега на теб ще кавалер, трябва той да го ще сложим. каза, Да. сега. Виждаш си, пак за тебе мислим, бе. Пак за тебе мислим, бе. Как се казва, винаги има първи доктор път. Гоце, Аз съм на заповядайте. червила. Слагал ли си такива неща? Ти си заболекар. На мене не съм си слагал и да. Никога не си употребявал до сега. За мен не. Но за хората да. Калки дикция. Ми, защото въобще не ми Чувате се. Чувате се в ефир. Ние Чувате на се. живо ли сме? На живо сме. То другия вариант не е много хубав. На живо не на Супер, супер. Изречението, което трябва да обясниш на Софи е следното. Гледам те. То ще излезе отзад, направо там го виж. Да. Пържен! Пържен. Аз! Пържен в нас! Пържен в нас. Пържен. Кажи цялото изречение, хай аз ще го свържа. Пържен! Пържен, да, разбрах. Дай цялото. Аз! Храс! Храс, добре. Последната дума е храс. Да. Пържен. В нас! Пържен в нас, храс. Пържен в нас! Пържен в нас, храс. Не, в нас! В нас! Пържен в нас. В нас! А на нас? Каза го да е. Пържен какво? Пържен в нас? Пържен В в... какво е пържен? В... В кой? Без да. Пържен в нас! Нас. В... Пържен в мас. Пържен в мас. Супер, Да. супер. Храс! Храс. Не! Храс! Чувам храс. Не! Давай, предполагай, какво друго може да е, Совче? Храс! Пържен в мас. Храс! Рак. Не, има съ накрая, не е рак. За ядене, бе! Софи, за ядене, бе! Дай, Пържен в мас. Дай. Пържен в мас. Какво? Мале, Какво? не Точно. знам, бе, човек. Абе, дай бе, какво? Нищо ми ни идва на къл. Зеленчук е, Совче, зеленчук е. А познам плут и зеленчук. Чакай се. Поръченото Знаеш, че лук раястие. беше или лук вика, че не знаеш дали е плод или зеленчук. Да, добре, дългото е. Добре, ще ти подскажа. Дълго е. Дълго. Дълго. И расте. И расте. Ето, расте краставица, ама не е краставица. Не е красно. Храс! Совче, Расте храс! режи. Прас! Да, Прас, лубе, прас, лубе! Само прас. Тихо, Пържен в мас, прас! до тук. Има още. Препоръченото е хредястие юхета. Най-препоръчаното ястие... Хредястие. Най-препоръчаното предястие... Юхета. Бюфета! На бюфета. Силния поценки. Браво, добре. Добре. Добре казва си. Дайте още едно. За вас още едно има. И така. Супер си. Супер е. Служи си го, Коце, пак. Хубаво си го служи. То го заболи устата. Така. Най-добре обясняваш от всички. Само ли си помагай супер в е. ръцете. Колеги, дайте следващия израз. Още ли, бе? Има. Приключихме. Приключихме. Супер. Първенството. Първенството. Така. В баскетбол. По баскетбол. Именно с мечтаната победа. С мечтаната победа. Ето, перфектно. Това беше десятка. Това ни е най-доброто постижение. Аплодисменти за Костото и Софи, дами и господа. Супер си. Браво!